кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Сандански днес бяха посрещнати гости от град Лъшан, провинция Сачуан на Китайската народна република. Поводът за тяхното гостуване бе подписване на меморандум за разбирателство за усвояване на приятелски отношения и сътрудничество между градовете Лъшан и град Сандански. Меморандумът ще служи като основа за постигане на целите чрез побратимяване на двете страни, като се засили приятелския обмен и сътрудничеството между тях. 8 души бяха гости на община Сандански днес, а меморандумът подписаха представителят на китайската общност на град Лъшан Гуа Ция и кметът на община Сандански Атанас Стоянов. Ето какво каза за нас веднага след подписването кмета на община Сандански Атанас Стоянов. Това е само един формален акт, който полага, надявам се, началото на едно дълготрайно, ползотворно и трайно сътрудничество между двата региона, защото Китай, освен че е необятен по своята територия и човешкия ресурс, всъщност той има потенциала и всъщност потенциалните възможности взаимни наши да сме си полезни в добрия смисъл на тази дума. Това е един необятен пазар. Необятен пазар, особено в туризма. Особено в туризма е именно това нашата идея да поканим посланика тук на Китай бе противна именно от това да търсим възможности и инструментариум как да привлечем все повече туристи, все повече инвестиции от Китай, това е една от най-мощните икономики в света и част от тази наша така политика в това отношение е и посещението на представители на тази провинция. Всъщност тя не е никак малко, около 4 милиона жители живеят в нея. Да, не са размерни са нещата между нашата община и провинцията, но считам, че това е пътя. Това е пътят, за да може устойчиво ние да търсим потенциални и реални инвеститори от Република Китай, които, разполагайки с природни дадености, разполагайки с всичко онова, което е известен град Сандански, община Сандански, наистина да провокираме техния интерес и те да не идват тук само така да спазваме протокол и формално на такива работни срещи, а чрез тези срещи всъщност да се стига и до подигане жизнения стандарт на нашето население, чрез осигуряване на нови работни места, нови инвестиции, нови туристи в нашия регион, защото Сандански е утвърдена туристическа дестинация и туризма заслужава все повече внимание. След подписването, страните си размениха и подаръци – символи на двата града. Кметът на община Сандански подари на китайските представители ключ, като поясни, че чрез него вратата на града е винаги отворена за тях и са добре дошли в Сандански. Представителите на китайската общност на Лъшан, освен своя символ на града, направиха и дарени от книги на библиотеката в град Сандански. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.